Пробвайте хората! Не! Ще пробваме едно нещо пред вас. И нямам търпение да го пробвам. Бам! Ще пробваме тези понички, които Линш в едно от видеята си ги беше взела. Омага, колко сладко изглеждат, вижте. Те са като мочета, ако знаете какво е моч. Ако не знаете, потърсете в интернет. Тя сега е в обедна. Аз да направя фотобомба. Айде да пробваме. Едно, Видеобомба. две, три. Едно капучино. Гранде? Да. Фотобомба. Не се вреди Да. Брутални. Да имам обедна почивка. Колко обедна Италия, втората последната. Виж някои една не могат да се въртят ти две добре. Да виж вземеш накрая едната е ясно. Но и било обедна почивка, то и било след обедна Това е закуска. след обедна почивка. След почивка на почивката. Да. Това е Брутални. една почивка и да кръхнем и Препоръчвам. Няма да казвам ясно, просто ако ги намерите, взимайте. Виж какво направих. Са навели и аз пак тръгна да ги прекарам. Да, ти така правиш Ще ми обедна. върна ред. 4, 45, 50, Извинявам се, че имам пред вас. Препоръчвам. Аз не взимам преди да съм кажа. Въпросът е, че усещаш. Айде. 1,30. Аре хора. Бай. Имам за един. Брутални.